И когато всичко, просто едно видях, нали, излизайки от его, видях света и си казах, искам да бъда като тати. Какви са трудностите, с които се сблъскваш ти? Трудностите, които в момента ми идват в главата, е да се справя с самия себе си, защото имаме много бариери. Както казах, срам е да направя това, неудобно ми да взема това. Нели, има ли хора все още, които ти казват, абе, откажи се, зарежи го? Намалят тези хора, между другото, защото това ми показва, че вървя в правилната посока. Някой ще ми помислят за луда, други искрено ми се кефят и си казвам, трябва да има повече такива хора, аз като видя някой човек, се зарадвам, защото това не го видя всеки ден. Как най-добре би ни се получила работата с един творец като теб? Правилните хора си пасат с правилните, когато хареса един човек, те ще да втори, трети път, можеш да се изразиш по някакъв начин и да е нещо наистина различно. И часовете ми минават изключително светкавично бързо. Се вижда на един небостъргач или блок, който търчи на всички други сгради, дори високи. И най-горният прозорец свети и пише един през нощта. Там е твореца. Всичко друго спи, той твори в момента.